Връщане на работа след раждането. Много родители се връщат на работа още преди първата година на детето. Това може да е труден период за него, тъй като е прекалено малко, за да разбере какво означава да се отдели от най-близкия човек в семейството. Много бебета преживяват трудно раздялата, понякога адаптационният период трае месеци до половин година. На тази възраст бебето няма ясна представа за хода на времето. Нужно му е доста време, за да усвои новата последователност от действия и да разбере, че ще се прибирате при него в края на деня.